Айде! Загърба ли? Страхово, че му го взема. Дай морква. Морква. Рада, дай морква. Я вот. Я его. Как го Като мисърка го прихващаме, бизо. Най-малкия не си рекли си тебе. Ма чак тук го чувам как да... Не хрупа много, ама Той не хрупа с самия морков не много. държи го като човече, го държи за ръчички. Като музикант флейта. Музикант флейта. Ти е флейтист ли си? Живот. Айва. Сега бързо го иде, за да дойде за друг морков. Какви работи говорите? Какъв друг морков? Истината. Какъв друг морков? Унищожаването на моркова е жестока гледка. И как ме гледат? Със ъгълчето на очите нямаме никакво доверие да не му взема внезапно моркова. Ми те го взяли вече. Животно. Животно. Голям майка. Опущя го. Опущя го целият морков. Не, почти. Заек. Заек ли си? Заек. Айде, готов е за следващия, ако пък рекал Господ. Ще му даваш ли? Айде, аз малко мога да дам. Напред към моркова. Абе, никой няма да ти открадне тъпия морков, бе. Това беше много малък. Много бърже свърши. Измама. Измамен ли си? Измамен. Измамен.